Уважаеми зрители, както вече сте разбрали, партия Има такъв народ предложи една мракобесна поправка в наказателния кодекс, която заплашва с затвор от 1 до 6 години. Всеки, който пише и говори свободно. Днес след разговор между Бойко Борисов и Слави Трифонов, този законопроект беше оттеглен за сега. Лидерът на ГЕРБ намекна, че затворът ще отпадне, но все пак може да останат високите глоби за всеки, който пише и говори свободно. Което пак не е добре. Помислете си. Сега, дали някой журналист ще смее да напише, че Бойко Борисов, да речем, е купил къщата в Барселона на любовницата си, ако знае, че изнасянето на подобна информация ще му коства няколко хиляди лева глоба? Едва ли. И сега, ако си мисли, че няма нищо по-безумно от идеята на Има такъв народ, ще ви припомня, че предизборният слоган на тази партия беше да върнем здравия разум. А откакто влязоха в четворна коалиция с ГЕРБ, с ДПС на Пеевски и БСП, Има такъв народ демонстрират всичко друго, но не и здрав разум. Сега ще попитам как изобщо им хрумна да предложат такава поправка в закона. При мен е един от депутатите да Има такъв народ, бившия журналист Станислав Балабанов. Добър вечер, господин Балабанов. Добър вечер, господин Сиромахов. Колеги, гледам тук, че жена ми няма, нещо не я виждам. А господин Балабанов, жена ви Лили Стефанова няма, защото е в майчинство. Господин Сиромахов, аз разрешил ли съм да казвате, че жена ми е в майчинство? 2 години затвор. Моля ви се, Лили ми разреши да споделя. Тогава 1 година затвор. И това е факт. Държа да подчертая, че който слуша и разпространява парчето на Слави Трифонов нещо лично, 3 години затвор. Нещо лично, да, има логика. Виждам, уважаеми бивши колеги, че нещо роптаете срещу нашия закон и посегателството на свободата на слово. Ама как няма да роптаем ние? Свободата е най-важна. Точно така, особено в нашата професия. Какво ще правим? Така че, какво ще правите сега, господин Сиромахов? Не знам обаче край с гинеколога на Никола Станкулова. Защото е лично. Ами да. Край с пръста на Киряков, защото нарушавате личното пространство на Балъков. Да. Край с козата от граница, защото вие питахте ли я дали е съгласна да разгласяте личния живот напред-назад. Колегите казаха, че се е питали, но тя не отговорила и те решили, че това е мълчаливо съгласие. Сега, обаче пък песента, която изпяха настоящите депутати на Има такъв народ за Кака Лена, не е ли нарушение на закона според вашия проект? Нарушение. Е. Но ние тая песен не получихме по почтата и това е факт. В крайен случай за нея ще лежи само Филип Станев. Защо по Филип? 6 години в казичене за Филип Станев за песента и още 2 заради скъсаните денки. Моля ви се. Това е факт. Сега искам да подчертая, че ние от Има такъв народ няма да спрем до тук. Така ли? Защото суверена иска да продължим и готвим закон за закриването на социалните мрежи. Как? Директно го приписахме 1:1 от Ким Чен Ун. Забраняват се социалните мрежи. Само TikTok ще оставим, за да има Слави какво да прави. Между другото, той още ли гледа TikTok? Не съм го питал. Дали ми разрешава да отговоря на този въпрос? Искате, колеги, искате да ме вкарате в капана, обаче няма да стане. Това е лично и е наказуемо. Да. Ако отговоря. Сега, с нашия законопроект, спираме смешките за Слави и TikTok в шоуто. Ако толкова държите за свободата на словото, вашите образи Рънърса и Кируша ви чакат. Така че иска да сме смели с тях. Така сте се смели с тях, може би искахте да кажете. Сиромахов. Знаете, че така Сиромахов. Оправям, но ми стори, че това искахте да кажете и просто леко се замотахте. Просто едно ударение, обаче така... Виждате го. Сега искам, господин Балабанов, да коментирате един обществен. Да ми кажете дали попада под ударите на закона. Праснаха Тошко Йорданов отзад. Сега кажете ми, това според вас лична информация ли е, защото аз не мога да преценя. Сега, щом е праснат отзад, това си е лично. Да. Но се надявам така да не го е усетил, както аз не усещам влиянието на Пеевски толкова. Толкова.
Не знам, що с пръстче точно показвате, но както и да е. Ай. Между другото, едно време си спомням, Пак е Слави и лично. Тошко се наричаха хъшове, бръстаха си главите, чупеха телевизори срещу цензурата. Днес Минаха години, откакто бяха хъшове, а знаете ли, че Има такъв народ сме приели желязно правило. Минат ли 5 години, старите принципи можем да ги заменим с нови. Това е много хубаво правило. Така че сега чакаме да бъде гласуван закона и край на репортажите за любовницата на Бойко в Барселона, нито пък за сина на Сарафов или мотите на негово име. Уважаеми зрители, спите ли? Нито дума за конституционната съдийка, дето стана конституционна съдийка заради връзките си с Шиши. Както се казва, хубаво е, но не е готово. Сега, аз разбрах, че ще правите поправка на поправката, а не трябва ли окончателно да оттеглите това срамно предложение? Няма да го оттеглим, само леко ще го парнем. Сега в момента нашите така доказани остриета в кованието на закони, Сашо Вълчев и Драго Петров, Дует Драшо, внасят промени в текста. Промените ще гласят: репликите от личен характер много хубаво миришеш и имаш ли си гадже да не са наказуеми. Дремени, че в социалните мрежи се вдига пошилка господин Сиромахов, даже да ви призная, съм доволен. Сега всички говорят за безумния ни севернокорейски закон, но не и как с наше предложение дадохме данс на Пеевски и на неговия човек Деню Денев. Сега след държавата с глав до Д, вече данс е с две главни Д. Деню Денев. Де. Добре ли? Много е добре. Имам хляб. Стоп, бе. Аз много се умилих, когато видях сутринта как Бойко Борисов в неговия типичен героичен стил заяви, че звъннал на Слави Трифонов и го убедил да изтегли закона. Сега, не ви си струва, че пак гледаме старата пиеса в нов вариант. Сами си създават проблема, а когато видят общественото недоволство, Бойко изведнъж се явява в ролята на народен спасител и казва: всичко е наред. Така е. Старите господин Сиромахов са много стари. Да. Старите са много стари. Наистина. Аз бях свидетел на въпросния телефонен разговор от сутринта. Бойко звънна и каза: Слави, мисля да изляза пред мисирките и да кажа, че оттегляме тая поправка. Слави отвърна: Бойко, ще цитирам какво е казал Волтер. И е хубаво си го запишете. Не съм съгласен с теб, но съм готов да умра, да имаш свободата да го кажеш.